Не. Получих една много специална пратка от Яни и Дени. Последните няколко седмици виждам толкова много хора, които я отварят, но не съм видяла какво има вътре в нея, защото в момента, в който видя, че някой отваря тази пратка, искам като не и махам сторито. Исках да изненада за мен, като видях какво има вътре. Знам, че има книгата. Това е единственото нещо, което знам. Не, че го знам със сигурност, просто е логично да има книгата. Отваряме я. Добре, чакай. Много сладки стикерчета. Бележка и писмо. Ако четеш това, за теб вече е твърде късно. Никой не се измъква. Освен ако не посмееш да играеш. За да намалиш проклятието, направи ритуал тази нощ, запали свещ пред огледалото, произнеси: аз ще лявах игрите на кръв слава. Ако гласът ти не трепне, сенките може да отстъпят. Ако сгрешиш, ще разбера. Те вече знаят къде си. Играта започна. Виктор Мортен. Значи, не знам кой от вас двамата го е измислил. Това край. Стига. Печата е на М. Не. Моя снимка. Какъв е този? Кой ме е фотошопнал там? Кой го е фотошопнал него там? Край. Много са се постарали, обичам ги. Изглежда много яко. За първи път я виждам на живо. Знам историята, защото съм я разказвали. Не съм чела никога нищо от книгата, никаква част. Нямам търпение да я прочета наистина. Право. Много се гордея с тях. Имат книга, човек. И какво друго има тук? Има ключодържателна малка книжка. И има свещ. Омага, какво трябваше да направя? Чакай да забравим вече. Трябва да запаля свещ пред огледалото и да кажа: аз оцелявах игрите на кръв слава. Добре, ще го направя. Но ще изчакаме да стане вечер, да направим ритуала